В миг на око ще се променим и мъртвите в Христа няма да изпреварим. И всички ни във въздуха ще посрещнеме Христа и ще бъдем с Него там във вечността. В миг на око ще се променим и мъртвите в Христа няма да изпреварим. И всички ни във въздуха ще посрещнеме Христа и ще бъдем с Него там в вечността. Да бъдем ние будни, като пете разумни, че в незнаен ден и час идва Той за нас. Да бъдем ние будни, като пете разумни, че в незнаен ден и час идва Той за нас.